Ние не мога да кажа с какво е бил по-силен. Може би имаше по-голямо самочувствие. Но като цяло матча първото по време беше равностоен. Може би доминирахме последните 20 минути от матча и имахме чисти голови възможности. Да не забравяме, че и те имаха обаче. Нашия вратар се справи по най-добрия начин, за което го поздравявам. С оглед на напрежението, според мен се получи добър матч. Защото колкото и да имаше си някакво напрежение в децата, колкото и да говорим спокойно, финален матч, ЦСКА, и те, и ние имаше напрежение, видя се. Но мисля, че след като отбелязахме първия гол, ние стояхме по-добре на терена. Доволен ли сте от показаното всъщност от децата? Като изключим резултата, купата? Аз децата по принцип не ги оценявам в един матч. Оценявам ги за цялата година представянето, защото те са в процес на изграждане. Доволен ли сте от годината? Тогава, така да знам. От годината съм изключително доволен. Станахме, колкото и да не е важно първото место. Ние сме Левски и ние се бориме винаги да сме първи. С хубава игра. Нали, това, което се изисква, да играме нападателно, атрактивно и по определен начин. Нали, доволен съм от децата през цялата година. Държаха така едно доста високо ниво и мога само да ги поздравя. Бихте ли отличил някой? Ми не. Няма да отличавам никой. Според мен всяко едно дете има... Виждате ли някой от тези момчета след година, две, три вече да бъде повикано в мъжкия отбор? Еми, по принцип това трябва да е клубна политика. Защото идва определен треньор на Левски и казва, аз няма да викам юноши. След това идва друг, казва, аз ще викам. След това идва трети, казва, аз пак няма да викам. Докато не стане клубна политика, всяка година примерно да се интегрират две, три момчета, да се налагат и да играят в първи отбор, само ще гадаем. Говорихме за това дали бихте отличили някой в днешния матч. Дани Начев вече няколко пъти получава шанс да изява и в старшата възраст. Вашето мнение на тази тема, какво трябва да се случва, когато се викат тези играчи в по-големите възрасти? Трябва ли да останат при младшата или при старшата? Или пък за определени мачове да бъдат при вас или пък по-горна възраст? Не, Дани Начев беше повикан само за няколко мача. Два или три, той не е бил системно, примерно, да играе в U15 и да играе, примерно, след това с U19. Той беше повикан няколко мача по преценка на директора на школата и треньора Георги Тодоров. Нали, затова беше повикан, нищо повече. Не... Въпросът беше дали когато някой играч бъде повикан в по-горна възраст, дали трябва да отиде в този отбор или да си играе със своя набор? Еми това трябва да го каже Боримиров, не знам аз, той... Общо взето, това е победата, това е победа, тази титла републиканска е за тях. За мене ще бъде, когато видя по-голям брой от тях да играят в професионалния футбол, защото това е истината. Значи този медал и тази купа остават безсмислени, ако всичките след 3 години играят в В група. Това е смисъл.